Това е трейд от 5 март, който ние отворихме на живо заедно с трейдерите от нашето общество. Както можете да видите, имаме маркирана зона с този бял правоъгълник. Зона, от която ние очаквахме реакция. Затова точно сложихме нашата поръчка там и както може да видите, не след дълго цената се върна. Вкара ни точно в трейда и в рамките на същата тази едноминутна свеж take profit беше ударен и както можете да видите, всъщност цената продължи още доста нагоре. Ако някой е продължил да държи трейда отворен, е могъл да се възползва от много по-големи печалби. Този трейд тук е от 7 март и както можете да видите, това е нашата зона, която ние сме очаквали отблъскване. Цената продължи малко надолу, върна се, вкарвайки ни в трейда и веднага се стопи надолу към take profit, който беше ударен в следващата едноминутна свеж. Ако някой е държал този трейд отворен, е могъл да се възползва от много по-големи печалби. Това е една от нашите много лесни и механични стратегии за напълно начинаещи. 100% механична стратегия, която всеки един от вас може да следва. Стратегията сама по себе си дава страхотни резултати, не отнема почти никакво време, така че можете спокойно да я комбинирате с вашата нормална работа. А стратегията, комбинирана с някои други неща, може да даде такива резултати, които виждате тук отгоре. Ако искате да сте част от нашата група, просто посетете нашия вебсайт, където ще намерите абсолютно всичката нужна информация.